Да се молим и за тебе, разбира се. Сега, ходил ли си на гледачка? Не, никога. Добре. Повтаряй след мен и всички заедно с него да повтаряме. Повтаряй. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. и за моите грехове. Съжалявам за всичко, Съжалявам за всичко, което съгреших което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно. волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам Аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешили против мен. които са съгрешили против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители Аз обичам и почитам моите родители и прародители и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им. от пороците им. Ако върху мен има проклятие, Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, и грехове на мои роднини, или поради отправени към мене клетви, или поради отпадането към мене клетви, заклинания, заклинания, или магьосничества, или други сатанински дела. и други сатанински дела. Моля Те, Господи Исусе Христе, Моля Те, Господи Исусе Христе, разруши проклятията в моя живот разруши проклятията в моя живот и замени ги с благословения, и ги замени с благословения, защото е писано за Теб. защото е писано за Теб. Син Божий ще разруши делата на дявола. Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, разруши делата на дявола в моя живот. разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана, Аз се отричам от Сатана, от Антихриста, от Антихриста, от лъжепророка от лъжепророка и от всичките им дела, и от всичките им дела, и от всичките им служители. и от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Моето желание Моето желание тук на земята тук на земята и във вечността и във вечността да бъда с Теб, Спасителю, да бъда с Теб, Спасителю, с Твоята майка, с Твоята майка, с Твоите апостоли, с Твоите апостоли, с Твоите пророци, с Твоите пророци, с Твоите мъченици за вярата с Твоите мъченици за вярата и с Твоя небесен Отец. и с Твоя небесен Отец. Затова Те приемам Затова Те приемам за мой личен Господ, за мой личен Господ, освободител на духа ми, освободител на духа ми, спасител на душата ми спасител на душата ми и изцелител на тялото ми. и изцелител на тялото ми. Моля Те, освободи, Моля Те, освободи ме. спаси душата ми, Спаси душата ми. изцели тялото ми. Благодаря Ти, Господи. Слава да бъде името. Слава да бъде на името. Амин. Амин. Как се казваш? Росен. Росене. Ела тук по-насам. Стой. Дух на страх. Ти чу изповедта на Росен. Ти вече нямаш власт и дял над Росен. Нямаш вече никаква власт над духа, душата и тялото му. Затова сега ти заповядвам дух на страх, окултен дух и какъвто и да си дух,
който смущаваш моя брат Росен. Той е Божий раб и ти нямаш вече дял и участие в неговия живот. Напусни тялото му. Напусни душата му, напусни духа му, вън, излез, иди там, където Бог те е определил място и не го смущавай повече. Заменяме те с дух на сила, любов и себевладение. Господи, изпълни го с Твоя божествен мир. Нека Твоя мир да пази стража на ума му, стража на душата му и на сърцето му. Господи, пази го от всяко зло. Помилвай Росен, мир дай в душата му и здраве на костите му. Слава да бъде на името Ти, Господи. Предаваме Росен в Твоите ръце. Пази го, ръководи го, помагай му. Господи, благодариме Ти. Амин.